Здравейте отново при нас. Съжалявам за този шум, просто първи клас са при нас. Не, просто това са първи клас. Да. Марто, сори, имам малко ми цепи. Няма ни. Чакай, ще сложа в честове тук, каквото имам. Ники, моля ти тихо, снимай клип. На Майнкрафт клип. И ще го качваме в Фейсбук и в YouTube. Не може на Фейсбук. Може, не, ама сега не мога. Точно сега не мога, не съм различил програмата още. Марто, дай ми на мен. Марто, е тук. Чакай, Виж съм на ковалния. Ти знаеш какво се прави с наковалнето? Да. Аз тук ще сложа 64 червен камък. Я намери на ковалнята. Наковалня? Пред теб. Окей. Да. Едва ли? Някак. Направихме тук. Тук и тук. И широк брутално. Те не сте си машини, като бяха. Марто, има мама изтрошена. Ей, това е. Това е. Къде да я сложим? Където не познаеш, стената. Ето тук при това, до това ще сложим. Окей, добре. И ще сложа 64 наковални, виж къде. Често си имаме. Чуле? Ще сложа и още нещо. Марто ще взема кварц. Марто ще сложа два стака кварц. Аз не таковам левел. Да, добре. Това е левел. Давай, сещаш. Знам от една... това почнка, да. Давай си, такова си, коли си лева? Много левел. Марто, аз ще набавям храна. Аз напълно един цял чест. С какви? С полушенки за левел. Цял чест? Да. Взимай, давай. Ама с стакове, нали? С стакове. Ванила. Не искам тук храната, аз добре ли съм? Ама помагай малко и ти да е. Ама аз правя храната. Марто, храна, виж къде ще ни е. Тук. Окей. Марто, имаме хляб. Аз по. Айде влизайте да спиш. Чакай само да си ги сложим. Имаме и нещо месно. Диня е това. Да, знам. Чува и Има и пиле. И аз идем оброни, сега че нямам. И аз сега си енчантна. Марто, да, очаквам.
понимаю, стали. Чао! Ето, Марто, имам. Марто, тия броните и кирките са някакъв чест. Марто, не, Марто е чест. Марто, виж, е то чест. Кирките и тия работи. Къде? Его е. Толя. Да. С него слагай кирките. А сега си оставим нещата. Ще напълна първо с брони отново. Да, още брони. Обаче мога да вземам по-веднъж, така че... Абе, давай, тия джамтва и аз слагам нещо. Аз слагам в честовете, ще ги зареда всеки с нещо. То чест има кварц и материали. Аз тук съм служил. Тук съм служил, Ти имаш даймонд. Ти си служил даймонд. Аз ще таковам. Марто, аз ще сложа камък от края. Не, обсидиан, Марто! Добре. А сега ще такова може Колко стака обсидиан да сложа? Ами, колкото можеш, ама... Около 5, от 4-5, не, аре 8, 4 штака. Добре да го сложа. Снимаме клип. Аре, после да поиграм малко навънка. Аре, бе, плиз. Днеска цял ден сме се забили тия телефон. Не ми пука. Аз си играя. Аре, бе, малко потикаме вънка после. Марто, полшанки си взема за невидимост. Да ти дам ли на теб? Invisible. 3 минути. Та 8. Марто. О, те па за по една. Почвате за невидимост, ли? Да. За по една. Мамка му. Не е стака, е по една. Това е гадното. Почнаките... Това ще го правим наутре. Аре, аз сега ще взема... аз сега ще взема моите оръжия. Къде са? Да, кнопбак. Да. Чакай, няма. Silk Touch. Марто, с всякакви отваряше напълно. Аре, идвай някъде навън. О, Марто, взех една за хилване. За кръв ли, бе? Да. Regeneration. Марто, това са. Тук ще ги сложа. Не ги хърчи още на първия ден. Аре, Марто, да спираме клипа и най-добре.